да чуем този отговор в неговото изявление пред журналисти. Дори не работи и 5 минути. Ами ето това, което виждате в момента, отиваме на комисия по темата Шенген, която в момента се случва и голям приоритет. А самото Народно събрание, ние разбрахме, че пак бяха подготвили циркове тази сутрин от Възраждане, затова решихме, че ще направим извънредно заседание в понеделник и вторник, защото не може да се опитват през политически натиск да изземат ролята на изпълнителната власт през парламента по начин. Тяхното условие беше, че ако искате да работиме, трябва всичко да се спре по работата по паметника. Ние такива условия не приемаме, защото най-малкото сме в Народното събрание. Тук имаме законодателна дейност. Така че понеделник и вторник ще работим извънредно. Надявам се, че до тогава политическите им така фанфари ще спрат и ще можем всички в понеделник по-спокойно да влезем и да си свършим работата. А в момента работим в комисиите. Ето сега идва вице-премиера Мария Габриел тук да говорим за другата много важна тема и огромен приоритет на това правителство е влизането в Шенген и преговорите. Само много бързо. Шенген, за да влезем в Шенген, ни трябва махане на таксите. Таксите се маха в пленарната зала. Законопроект, който е само на ниво първо четене, ще успеете ли да я махнете тази такса бързо? Да, това, че беше гласувана в комисия, беше сигнала, който трябваше да изпратим в Брюксел, че има политическото мнозинство за махането на таксата и след гласуването в комисия, премиера може да поеме спокойно тази отговорност, че тази такса ще бъде премахната. Така че няма да спре нищо. Благодаря ви. Заседание, защото мнозинството е решило да направи извънредно такова в понеделник. Мотивът им да вземат такова решение и да не влязат в залата да се регистрират е информацията, която те имали за някакви, цитирам, циркове, които ще ли да правят от Възраждане. Какви са тези циркове, за които заговори Кирил Петков? Ще попитам след новините Искрен Митев, когато ще включим от кулуарите на парламента. Новините сега. Народното събрание няма да заседава днес поради липса на кворум. В зала се регистрираха едва 68 народни представители. Председателят Росен Желязков направи два опита за регистрация.